Добре дошли при нас в Хотел Арена! В Хотел Арена ви очаква комфорт и качество на изключително атрактивни цени. Само за 34 лева имате нощувка, закуска, пълен спа пакет и безплатен паркинг в Боровец за всички гости със собствен транспорт. На разположение са 60 уютни стаи и 4 апартамента, оборудвани всички удобства, за да направят престоя ви още по-приятен. Отпуснете се с любимата напитка в лоби-бара или се насладете на невероятната гледка към Рила планина в нашия бар Панорама. Ресторантът към хотела предлага специалитети, които ще задоволят и най-капризния вкус. Разнообразно меню от традиционната и европейската кухня, всички ястия се приготвят на място по специални автентични рецепти, гарнирани със специално отношение към всеки наш клиент. Хотел Арена Самоков е подходящо място за вашето корпоративно мероприятие, семинар, тимбилдинг или фирмена проява. Ние предлагаме индивидуални решения. Хотелът разполага с 2 конферентни зали с капацитет от до 120 места, които могат да бъдат приспособени за конкретния тип мероприятие. Перфектната почивка се допълва от релаксиращия спа-център, който има басейн с полуолимпийски размери, сауна, аромосауна, парна баня, джакузи, зона за релакс и приключенски душ. След всичко това, тонизирани и с приятни емоции, ще може да отпътувате, запазайки преживяното. И всичко това на едно място. Бъдете наши гости. Хотел Арена ви очаква. Хотел Арена Самоков.